Ехо, здравейте група! Сега ще ви отговоря на един много често задаван ми въпрос. Защо аз качам рязко килограми? Или защо вечерта съм си легнала с 1 килограми, а сутринта се събуждам с 5 килограма отгоре и изглеждам подпухнала като поничка? Възможно ли е това? Да не си въобразявам или кантара ми е повреден? За съжаление, възможно е. Да качите 5 кг за едно денонощие или за една нощ е напълно възможно. Това е така наречения воден глад. За да качите 1 кг мазнини са ви необходими около 3500 калории над тези, които сте изгорили, т.е. да ви останат. За да качите 5 кг са ви необходими 20 000 калории, което е практически невъзможно да приемете за една вечер. Тогава откъде идват тези килограми? Ами ето няколко неща, които ще ви обясня. Първо, тренирате твърде много. Натоварването на големи групи мускули за кратко време и много начесто води до задържане на течност около мускулната клетка и съответно понякога и възпаление. Тази течност какво прави? Точно причинява така нареченото водно тегло. И какъв е изхода? Оставете мускулите си да починат. Не тренирайте всеки ден. Ежедневните тренировки, особено усилени тренировки, в фитнеса особено, това са тренировки за хора, които са спортисти, за хора, които са с треньор, за хора, които са със специален хранителен режим. Те не са за всеки и затова не всеки трябва да се захваща сам. Тренирайте 1-2 пъти, максимум 3 пъти в седмицата и то не силни упражнения на мускулите. Не ги травмирайте. Оставете ги да се починат. Отделно, че най-вероятно ще имате и мускулна треска, така наречената, която се дължи на натрупване на мравчената киселина. Просто си починете и дайте на възможност на тялото си да си изхвърли излишната вода от само себе си и килограмите сами ще спаднат. Втората причина. Хапвате много сол. В България често си хапваме солено. Солена туршийка, соленичко в манджичката, солени закуски и така нататък. Като изключим факта, че има йод в йодираната сол, която е полезна за нашата щитовидна жлеза, солта като цяло не е много полезна за нашия организъм. Защо? Защото натрия в готварската сол задържа и причинява задръжката на вода и течности в тялото ни. Почват да ни се подуват глезените, корема, червата и съответно се чувстваме като балони. Подуваме се и се чувстваме зле, защото освен това, когато се подуят червата, това води до какво? Съответно води и до някакви възпалителни процеси в тях и като цяло нарушаване на храносмилането. Третата причина, това са нисковъглехидратните, високи протеинови диети. Защо съм винаги против диетите? Точно по тази причина. Защото диетата е неестествено състояние на нашия организъм. Когато не приемате достатъчно количество въглехидрати, когато не приемате храни, които са пълнозърнести, нешестени зеленчуци, където има фибри, тогава какво се случва? Проблем с ходенето по голяма нужда. Когато не можем да ходим нормално по голяма нужда, тогава какво се случва? Задръжка на вода и съответно проблеми и възпалителни процеси в храносмилателния ни тракт, които от своя страна водят до така наречения синдром на пропускливите черва, до киселата среда, до развиването на разни гъбички и други неща в стомах и черва. И ако този процес продължи много дълго време, това нещо оставя трайни последици върху вашето храносмилане. Следващата причина. Това какво може да бъде причината за така нареченото водно тегло? Това е дехидратацията. Какво? Чувала съм някой, който ми обяснява, че бил отслабнал като пил фурантрил. Да, обаче това се случва при хора, които вече
имат нужда от него или има друга причина, не може да отслабвате с пиене на хапчета, които ви карат да ходите да уринирате. Дехидратацията винаги води до задръжка на течност. Защо? Защото бъбреците минават в режим задръжка на течност, в режим съхранение. Те се мъчат да задържат малкото течност, която е останала циркулираща, за да функционира вашия организъм нормално. Затова, когато се започне рехидратация, когато се внесат достатъчно количество течности, като аз казвам, винаги препоръчвам 30 мл на килограм тегло. Когато има повече разход на тези течности поради изпотяване, температура, кашлица или силобилни тренировки, физическа дейност и така нататък, тези течности трябва даже да се отвоят. Когато се започне нормалното рехидратиране и тялото си влезе в един баланс, работата на бъбреците да задържа водата спира и постепенно вие ще свалите тези килограми. Затова винаги съм казвала, един от начините да свалите килограми е да пиете вода. Следващата причина. Това може да бъде непоносимост към някоя храна. Сега вече може да изследвате непоносимост към глутен, към лактоза. Има лабораторни изследвания. За другите неща, като примерно соя, различни други подсладители и така нататък, яйца, може да се обърнете към човек като мен, който прави така наречения вега тест. Това е тест за поносимост или не, съответно към храни, напитки, подправки и много други неща. И съответно да ги избягвате тези неща. Тогава много е редно или да се обърнете към човек като мен, който работи с такъв апарат, или съответно да потърсите диетолог, който да ви състави режим, изключвайки храните, които съдържат тези съставки, които ви дразнят. Следващата причина. Това може да бъде също така и хапването на доста тесто. Защо? Защото, примерно, не сте яли дълго време въглехидрати или имате намалена консумация на въглехидрати. И в един момент се заравяте в една чиния с спагети. Това е голямо количество въглехидрат, което поемате, или една красива сладка пица. Но тогава какво прави организма? Качва се изведнъж количеството на въглехидратите в нашия организъм и съответно това забавя обмяната на... Това води до натрупване на прекалено много въглехидрати в нашия организъм. Когато не е имало такъв внос, какво се случва? Имаме гликоген в нашия организъм и конкретно в черния дроб, който при липсата на въглехидрати той се разгражда така, че да набавя необходимите ни въглехидрати за нашата работа, за нашата енергия, за функциите на мозъка, ако щете. Когато обаче и съответно той се е излъчал от черния дроб, се е изразходвал. И хоп, ние изведнъж внасяме голямо количество въглехидрати. Тогава какво се случва? Започва нов синтез на глюкоген в черния дроб. Започва задръжка на вода. И съответно покачваме тегло. Отделно се нарушава храносмилането, отделно всички останали неща, които водят до от това нарушено храносмилане до какво водят. Ако щете, даже нарушеното храносмилане поради пък това, че не изхвърляме токсините и не ядем храни богати на фибри и имаме запек, това води до интоксикация. Интоксикацията от своя страна натравя целия ни организъм и се чувстваме супер зле. И не на последно място, каква може да друга причина? Вечеряме твърде късно. Защо? Защото хапваме вечер и хоп в кревата. Вечер нашата активност се намалява и съответно мазните няма как да се разградят. Те просто, като си хапнем, те ще се превърнат преспокойно в гликоген, който ще се натрупа в черния ни дроб и съответно може да доведе до неговото натоварване и затрудняване на работата му, детоксикиращо основно. Следващата причина.
спазвате твърди, стриктни диети. Винаги съм била против диетите и против режимите и това съм ви го казвала много пъти. Не спазвайте диети и режими, ако освен това наистина не ви се налага поради някакъв здравословен проблем или непоносимост. Това нещо, което не трябва да го едете. Защо не трябва да спазвате режим? Защото нашия мозък, мили хора, той не разбира от диети. Той е така устроен, че да работи в полза на тялото ви. Даже и ви да не искате, мозъка ви ще направи така, че да съхрани нужните за оцеляването ви мазнини. Той е в паника, че вие сте гладни и съответно ще умрете от глад. И тук съответно идват двата хормона на глада, грелин и лептин, които са пряко свързани с нашето засищане или с нашето чувство за глад. За тези два хормона имам прекрасно видео в групата, което вие може да изгледате. За повече въпроси или за повече информация относно храненето, моля последвайте ме във Facebook, в Instagram или в TikTok, а също така и като членове на моята група. Поканете и ваши приятели. Хубава вечер от мен!